предателство. Работата се е свършила вече. Не ме мъчете! Казвайте по-скоро! 3 часа става вече, как от коприщи се гърбят пушките. Въстанете от един минут. Кой е надал това? Казвайте, брата! Казвайте, ако сте истински българи. Писмо се гонеш от Каблишков. Подписано с кръв. Братя! Вчера пристигна в село на Чепага из Пловдив, който поиска да затвори няколко души заедно с мене. Като бях известен за вашето решение, станало в Бориското събрание, повиках няколко души юнаци и след като се въоръжихме, отправихме се към конака, който нападнахме и убихме му дюра с няколко зъбки. Сега, когато ви пиша това писмо, знамето се развява пред конака, пушките гърмят придружени от екът на черковните камбани и юнаците се целуват един други по улиците. Ако вие, братя, сте били истински патриоти и апостоли на свободата, то последвайте нашия пример и панагюрище. Листица, 20 априли 1876 година. Тодор Каблешков. Бунт! Въстание! Кой каза тази свята дума? Бобеков! Брате, дай да те целува. Бунт! Въстание! Скоро, Бобеков! Свикай стотници! Изгърбете няколко пушки! Да се обяви вече въстанието! На оръжие, братя! Нашите братя вече се бият!